Здравейте, банда! Наименовал съм това видео критичната захар, защото считам, че захарта или въглехидратите като цяло са ключов компонент както при покачването на мускулна маса, така и при свалянето на подкожни мазнини, при изгарянето им. И най-важното нещо, което мога да кажа за въглехидратите, е, че са критични за нашето здраве и въобще за световното здраве, мога да го нарека. Знаете, че всеки 1 грам въглехидрат, който приемаме, в края на деня се превръща в захар, или това е гликогена, формата на въглехидратите, които се складират в мускулите и в черния ни дроб. Въглехидратите се разделят на прости, просто казано, на прости и сложни въглехидрати, като простите са, също ги наричаме бързи въглехидрати, а сложните ги наричаме комплексни въглехидрати. Характерното за простите въглехидрати е, че стимулират панкреаса да отдели огромно количество инсулин, и това е поради факта, че простите въглехидрати или бързите въглехидрати имат така наречения висок гликемичен индекс, който е от 0 до 100. Колкото по-голямо е числото, колкото по-голям е този гликемичен индекс като число, толкова по-бързо се усвояват съответните въглехидрати. И съответно, колкото това число е по-ниско, толкова по-бавно се усвояват съответните въглехидрати. Бързите въглехидрати биват монозахариди и дизахариди. Монозахаридите представляват една глюкозна въглехидратна молекула, а дизахаридите представляват две захарни молекули. Простите въглехидрати или моно и дизахаридите биват декстроза, или както знаете всички я наричаме още глюкоза, също фруктоза, също галактоза и маноза. За глюкозата вече казах, че е декстроза. Знаете, много състезатели използват декстроза, особено след тренировъчните им напитки. Фруктозата се намира основно в плодовете. Галактозата е една от съставките на млечната захар и манозата се съдържа в боровинки и касис. Дизахаридите, както казах вече, това са двете молекули захароза. Това са трапезната захар и млечната захар, която се намира в млякото и в млечните продукти. Също има малтоза, която се намира в покълнали зърнени култури. Характерното за простите въглехидрати е, че ние, състезателите, ги използваме основно около тренировката, защото, както вече казах, те съдържат висок гликемичен индекс и предизвикват много силно, мощно отделяне на инсулин. Това количество инсулин е отговорно от своя страна за създаването на така наречения анаболен процес, и ние използваме този прозорец, който се оформя след тренировката основно, тогава когато тялото е
изтощено, въглехидратите са изтощени от мускулите, изчерпани, за да ги набавим и да ги набавим по най-бързия начин и да създадем анаболен процес след тренировка, тогава основно приемаме прости въглехидрати с висок гликемичен индекс, който, нали, от своя страна предизвиква това мощно отделяне на инсулин. Какво прави обаче инсулина от своя страна? За това ще се върна малко по-късно. Искам да обобщя и другия вид въглехидрати, които ни касаят много. Това са комплексните въглехидрати или също ги наричаме сложни въглехидрати. Защо ги наричаме сложни? Защото съдържат 3 или повече захарни молекули. Нали, това са продукти, нишестейните, всички продукти, които съдържат нишестейните продукти и продукти, които съдържат фибри. Така, към нишестейните продукти спадат всички храни от сорта на овесени ядки, пълнозърнест ориз, също така бобовите растения, бобовите продукти, които са боб, леща, грах и също така нишестените зеленчуци от сорта на кафявия ориз, царевица и грах. Фибрите са също комплексни въглехидрати. Те биват два вида: водно усвояеми и водно разтворими и неводно разтворими. Знаете, това са всички зеленчуци. Като бих казал, че фирмите, които произвеждат фибри като хранителна добавка, качествените от тях се предполага, че трябва да съдържат повече водно разтворими фибри. Характерното за простите въглехидрати или комплексните е това, че не стимулират, т.е. не съдържат висок гликемичен индекс, имат нисък гликемичен индекс, което предполага не толкова мощно отделяне на инсулин от панкреаса. Към въглехидратите и по-специално към простите въглехидрати, аз лично бих отнесъл белия хляб и бялата паста. Това са макарони, спагети и кускус. Не само, че са прости въглехидрати, че имат висок гликемичен индекс, но още един проблем – рафинирани са. Т.е. това са въглехидрати обработени, което още повече и по по-бърз начин предизвиква отделяне на инсулин. И ги прави в някои случаи доста опасни и нездравословни. Към простите въглехидрати отнасям и белия ориз и белите обикновени картофи, които не са обработени храни, но не съдържат фибри и съответно не са от въглехидратите, които имат нисък гликемичен индекс, т.е. имат висок гликемичен индекс и също предизвикват мощно и голямо количество отделяне на инсулин. Защо постоянно намеквам, че въглехидратните храни в края на деня се превръщат в
в захар и защо тази захар всъщност е критична, както съм и наименовал видеото. Критична е, защото без захар, без въглехидрати не можем да покачим мускулна маса. Т.е. на нас не трябва огромно количество енергия, което да използваме по време на тренировка. Първо, за да имаме нужната енергия да направим високо интензивна тренировка, с което да стимулираме мускула да расте. Второ, трябва ни огромно количество енергия, което да имаме през деня, за да можем да сме снабдили тялото с нужния енергиен източник, за да може тялото да се пести, да се възстановява и да не разгражда мускулите за енергия. Нали, имаме за цел да ги изграждаме, не да ги разграждаме. Разграждането на мускулите, всъщност на аминокиселините до глюкоза, до въглехидрат, до захар е процеса наречен гликонеогенеза. И не е добре да се стига до там да разграждаме мускулен белтък, за да си набавим нужната въглехидратна енергия. Така че при покачването на мускулната маса въглехидратите са критични. Но тук искам да вметна нещо, че е много важно, което се отнася точно за състезателите, които искат да покачат мускулна маса, нали, което се случва обикновено в основния период. И това нещо е, че хормона инсулин не е избирателен хормон. Тоест, когато се храним и приемаме различни хранителни вещества, въглехидрати, белтъчини, мазнини, приемайки ги, те попадат в кръвообращението. И когато панкреаса отдели инсулин, той издърпва всичко, което се намира като хранителни вещества в кръвта към момента и съответно вкарва хранителните вещества в съответните клетки. Какво имам предвид? Масните клетки отиват т.е. мазнините в кръвта отиват в масните клетки, в подкожните мазнини. Аминокиселините, които са в кръвта, отиват в мускулите. Т.е. самия инсулин ги вкарва, той е като един транспортен орган, който вкарва, има функцията да отваря клетката и да вкарва съответните вещества в съответните клетки. Тоест, когато сме в основен период, приемаме огромно количество калории, трябва да внимаваме с мазнините, които приемаме, защото ние ядем огромни количества въглехидрати, които стимулират панкреаса да отделя огромни количества инсулин и този инсулин, той не е избирателен хормон. Той ще вкара и мазнините, които сме приели в подкожието. И по-лошото е, че ще вкара и мазнини между органите. Нали, така наречената висцерална мазнина. И оттам се получава това също и издуване на коремите на състезателите. Защото се натрупва твърде много мазнина между самите органи и се получава това подуване на корема. Ето за това захарта е критична в основния период на състезателите. Тогава, когато качват мускулна маса, за да не покачат прекомерно количество подкожна мазнина. Когато искаме да изгаряме подкожни мазнини, ние трябва да избягваме въглехидратите. Даже в много случаи трябва напълно да ги изрежем. И точно за това са критични и за
свалянето или горенето на подкожни мазнини, защото те всъщност пак така или иначе, дори в намалено количество, те стимулират панкреаса да отделя инсулин. И точно за това са критични, защото този инсулин, както вече казах, той не е избирателен хормон. И ако по време на диета приемаме мазнини, тези мазнини ще бъдат вкарани в подкожието, защото инсулина той не прощава. Той вкарва всичко, което намира в кръвта. Така че, когато сме на диета предсъстезателна или пък просто искаме да изгорим подкожни мазнини, не сме състезатели, искаме да изгорим подкожни мазнини, въглехидратите, които приемаме, са критични. Количеството и вида на въглехидратите са критични. Така, за хора, които са с бърз метаболизъм, с перфектен хормонален баланс, приемането на известно количество комплексни въглехидрати няма да е проблем. Но хора, които с доста високо количество подкожна мазнина, с нарушен хормонален баланс, с недобър метаболизъм, бавен метаболизъм, мой съвет е да изрежат напълно въглехидратите от менюто и да не се притесняват от приема на повечко мазнини. Т.е. да заместят въглехидратите напълно с мазнини. Могат да ядат мазни меса, цели яйца, мазни риби. Никакъв проблем, ако не приемат въглехидрати. Защото, както казах, въглехидратите са критични. Те ще стимулират така или иначе панкреаса да отделя инсулин и оттам задачата да изгаряме подкожни мазнини в някои случаи става невъзможна. И тук искам да направя една вметка за такива диетолози и псевдотреньори, които правят така наречените или пишат диети плодови на клиентите си. Това за мен е тотално необяснимо. Това да лишиш пациента си или клиента си от нужните за човека аминокиселини. Ние сме изградени от аминокиселини. Защо изрязваш аминокиселини, защо изрязваш градивното, а му даваш нещо, което постоянно ще продължи да натиска панкреаса, да отделя инсулин? Да, може калорийната сума да е по-малка, да му дадете по-малко количество калории в края на деня, отколкото е бил досега. Да, той ще сваля килограми, ще сваля тегло, но ще ги сваля основно от активната маса, т.е. от мускулите. Затова по-добре отрежете въглехидратите, сложете го на кето, сложете го на карнивор, да се храни човека с аминокиселини, с белтъчини, с мазнини, които да му дават енергия, но не и въглехидрати, защото въглехидратите, пак ще го повторя, са критични за изгарянето на подкожни мазнини. И най-важното нещо, което искам да кажа, свързано с въглехидратите, свързано с захарта, е, че всъщност те са
няма какво да го крием. Основната причина хората да масово да страдат от инсулинова резистентност, да имат инсулинова резистентност, което пък от своя страна води до диабет, затлъстяване, запушване на кръвоносни съдове и оттам инфаркти, инсулти и всички тези заболявания идват от проклетата захар. Значи тя е ключа към палатката, както към покачването на мускулната маса, така и към разграждането на изгарянето на подкожни мазнини, но най-важното нещо е, че е критична за нашето здраве. Така че, скъпи мои приятели, треньори, състезатели, фитнес любители, моля ви, внимавайте с въглехидратите. Ако не сте запознати с тази материя, моля ви, обърнете се към специалист. Защото това в края на деня може да е критично за вашето здраве. А здравето, както знаете, е най-важното нещо на този свят. Благодаря ви. Ако харесвате информацията, която ви давам, ако харесвате видеята, които правя, между другото, след 10 дни е New York Pro и ще направя видео за New York Pro, за състезателите, които ще участват и как аз виждам едно потенциално класиране на New York Pro. Така, ако харесвате канала, ако харесвате видеята, ако харесвате информацията, която получавате, абонирайте се за канала, кликнете върху камбанката да получавате известия за всички видеа, които правя. Ще съм ви безкрайно благодарен. Чао, до скоро и споделяйте!